А вашите добри моменти ще запечата така наречените студио Татора ТВ, Питербой ТВ, кралят на видеооператорите, град Ямбол. Сега е момента на Витурента, на крака станете и заедно го посрещнете. Сега е момента да почнем да броиме.
До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Bırakın maymunlar peşimizi, atarız çöpel eşinizi. Bana bu şöhret bizde kalsın, bizi çekemeyenler cehennemde yansın. Yap.
Yeah.
Кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет! Что вам нужно?